Ремонтът на информационния център и касите на Общинската данъчна служба е част от обществената поръчка на стойност 199 937 лева, която включваше и смяна на прозорци и врати в сградата на общината. Подменени са над 600 квадратни метра до грама и нали, както вече и гражданите на Шумен видяха, съвсем нов е облика на данъчна служба. По този начин ще изглеждат и гишетата на информационния център. Надяваме се до края на януари да приключим строително-ремонтните работи и да посрещаме гражданите в обновения вече център за обслужване на граждани. С това ли приключва цялата тази обществена поръчка? Тоест, изпълнени ли са вече всички строително-ремонтни дейности по тази поръчка, която беше за общината? Да, по тази обществена поръчка това са видовите работи, които остават да изпълним. В момента се довършват окачените тавани, работят се, изработват се гишетата и предстои закупуване на ново обзавеждане за гражданите и за служителите и приключваме. Ремонта включва и подмяна на двете входни врати на сградата на общината с алуминиеви. Валентина Йорданова добави, че в бюджета за тази година са предвидени средства и за ремонт на санитарните възли и сервизните помещения в общината.